с общините в България са 265 на брой. Техният прекомерен брой отдавна не отразява реалното социално-икономическо развитие на страната. Съгласно член 8, алинея 1, точка 1 от Закона за административно-териториалното устройство на Република България, прието още през 1995 г., за да съществува община, са необходими най-малко 6000 души население. По официалните данни от Националният статистически институт към края на 2024 г. 81 общини не отговарят на изискванията на закона, защото нямат толкова население, живеещо на тяхната територия. А ако преодолеем статистическите методи на НСИ, ще видим, че реалната им бройка е доста по-голяма. Пак според официалните данни на НСИ, 47 от общините пък нямат град на своята територия, с което не отговарят и на друго условие на закона. Член 8, алинея 1, точка 2 от Закона за административно-териториалното устройство на Република България. Според него общината трябва да има център с социална и техническа инфраструктура, осигуряваща обслужване на населението. Никое правителство обаче, поне в последното десетилетие, не смее дори да обърне дума за острата необходимост от дълбока същностна реформа в административното устройство на държавата, която именно да редуцира поне наполовина броя на общините. Порочното е, че причините за тази омерта са кристално видни за всички хора, страдащи от корупцията, некадърността и шуробаджанащината, намерили благодатна почва и необезпокоявано вирейки, особено в общинските администрации. От определящо значение е, че от една страна общините разпределят солиден обществен ресурс за 2025 година. Според Закона за държавния бюджет, почти 9 милиарда лева са директни държавни дотации. Още 8 милиарда лева са за делегирани от държавата дейности, други 10 милиарда и половина са предвидени за инвестиционната програма за строителство, като тук не се включват безспирните средства от Европейският съюз. А от друга страна, в общините се устройват на работа стотици хиляди послушни партийни кадри, чиято признателност не познава граници и способности. Безспорен пример е една от големите общини в Северна България, община Русе и нейният сегашен кмет Пенчо Милков от партията БСП. За сега тук няма да разглеждаме професионалното управление и развитие на общината, а ще се насочим към най-важният ти служител – кметът. Когато през 2019 година Пенчо Милков се кандидатира за градоначалник на Русе, той бива презентиран като непоклатимият благочестив стожер и многодетен баща, чието морал е естествено призван да направлява както обществото, така и общинската администрация. Днес всички жители на Русе и околността знаят, че неговият морал е само не и за пример. Още по време на първият си брак с Боряна Милкова, Пенчо Милков има едно извънбрачно дете. Слуховете сред русенци говорят, че бракът с Боряна приключва бурно и скандално, особено след като бива заварен в компрометираща го ситуация. След като става кмет, Пенчо се залюбва с друга жена, с която заживява. Става въпрос за Василена Панкова. Опитите на кмета да я издигне в общинската администрация не срещат общественото одобрение и тя спешно е прехвърлена в РИОСВ Русе с междуведомствено споразумение, разбира се, като началник на отдел. Сключва брак с нея през 2024 година, защото по собствените му думи като юрист дълбоко вярвал в брачната институция. Не са малко и скандалите, съпътстващи неговото кметуване. Нефункциониращото летище Щръклево, проблемите с сметопочистването, чистотата на въздуха, западането на икономическият живот, лошото състояние на пътната мрежа, прочутият тир паркинг край Дунав мост и много други. Накрая да стигнем до злощастната декларация за имущество и интереси, подадена пред Комисията за противодействие на корупцията. На 2 май 2024 г. Пенчо Милков подава декларация, в която посочва, че е получил в дарение апартамент и гараж в град Русе. Апартаментът е посочен с площ само от 63 квадратни метра. Едва след като разследващи журналисти алармират, че този апартамент всъщност е мезонет,
и при това е доста по-голям, кметът се вижда притиснат и прави отчаяни изявления, с които пояснява, че бил жертва на политически атаки, тъй като се бил справил много добре с работата си. Апартаментът му на улица Кирил Старцев, номер 18, бил с размери 263 квадратни метра и го бил получил от сестра си и нейният съпруг, защото родителите им на времето били прехвърлили семейно жилище от 76 квадратни метра на едногодишната си внучка и били ощетили сина си Пенчо. За да обясни допуснатата грешка, кметът заявил, че тъй като декларацията била голяма, тя, видите ли, била попълнена от служители, пък той само подписвал. Сигурно на господин Милков такава му е практиката в работата му като кмет. Никога да не чете какво подписва, но още по-любопитно е коя е тази личност, общински служител, която знае толкова много лична информация за своя шеф. Каква заплата получава, колко бонуси, какви спестявания има и къде са те, какви имоти притежава, кога ги е купил и за колко пари. Дълбоко възмутеният кмет обаче е пропуснал да обясни на обществеността какви тежки обвързаности карат крупен строителен предприемач да се отблагодари на кмета на общината само няколко дни след като е преизбран за нов 4-годишен мандат с огромен апартамент с гараж, разположен в топ центъра на града. Другият въпрос, който също стои отворен и до днес, е как така никоя държавна институция не се самосезира и не разследва наличието на конфликт на интереси в тази толкова любопитна сделка. Защото, ако се вярва на кмета Милков, той незабавно бил подал коригираща информация към КПК, но пък и до днес такава, качена на сайта на комисията, няма. Като цяло, прегледът на декларациите на Пенчо Милков демонстрира информация, изпъстрена с сериозни неточности. Така, например, в декларацията за 2024 година, иначе бедничкият кмет е посочил задължение под формата на лизинг към ОТП лизинг за 16 849 лева. Какъв е движимият актив, придобит с този лизинг, обаче не става ясно от никъде. Явно и тук е допуснат технически пропуск. Кмета има скромни спестявания и по неговите собствени думи, за всичко, което бил придобивал къща в село Нисово, 2 коли, гора 3 декара, е теглил банков заем. В пълен противовес на целената ярка комунистическа скромност, изведнъж през 2024 година многодетният баща се здобива с голям апартамент в град София от почти 100 квадратни метра в бутикова сграда в близост до метростанция Геме Димитров. Както е модерно напоследък сред висшите държавни служители, и русенският кмет заплаща за апартамента двойно по-ниска цена от пазарната. Друга интересна подробност е и профилът на Аспен Инвест, строително дружество, реализирало жилищната сграда. Стефан Владимиров Тутберидзе, един от тримата съдружници в дружеството, е син на Светлана Шаренкова, член на Националният съвет на Българската социалистическа партия до 2023 година. Баща му, грузинският гражданин Владимир Тутберидзе, е изгонен през 2001 година за участие в организирана престъпна група за незаконна търговия с оръжие и за заплаха за националната сигурност и по-късно е напълно оправдан. Сделката е изповядана от небезизвестната нотариус Весела Ивчева, прочула се като нотариуса на Пеевски, както и с участието си в сагата «Осемте джуджета». И тук кметът Милков обяснил, че бил купил апартамента с кредит, за да го отдава под наем и така да печели пари за многобройната си челяд. А пък цената му била ниска, защото бил закупен в груб строеж. Първият му наемател щял да извърши ремонт. Обяснението звучи толкова невероятно, че всъщност всички сме наясно, че със сигурност вече се е появил този странен наемател, който и ремонт е извършил за 250 000 лева и наем е платил, че и данъчна декларация си е попълнил. Всички граждани на община Русе тръпнат да узнаят какви ли грешки ще допусне и този път пред комисията, техният градоначалник и каква ли невероятна сага в стил Ергенът ще се наложи да се измисля във вестникарските дописки.
За да не пропускате подобна интересна информация и да достига тя винаги на време до вас, не забравяйте да харесате това видео, да го споделите с приятелите си и да се абонирате за YouTube каналите на Колю Китаеца, Зланг Студио, Русев Нюс, Капитан и Колю Китаецът.